трепереше. Този процес отмина. На следващия ден го питах как се чувстваш. Той каза малко по-добре. Оставаха само 4 часа до отпътуването му. И оставаха само 2 часа, той все повече се възстановяваше. Приятелят направо подскачаше, започна да подскача от радост. Вече нямаше проблем. Благодарение на медицината, много натурална, това лекарство беше от пчели, а те се свързват с много различни растения. Дървета, плодове, цветчета. Така че всичко това беше концентрирано вътре в лекарството и това помага много на човешко тяло да се възстанови. Това е един пример за опит, който имах, толкова за мен, колкото и за пациента. Това е, което прави природата. Винаги казвам, природната аптека. Това е, което имаме. Много ме вълнува, когато чувам такива свидетелства, такива разкази, защото класическата антропология, която твърдо настояваше да има отделеност и класифицираше едно като модерно и друго като примитивно, как говореха, и се казва, че модерната философия има качеството да създава абстрактни понятия. Това е способност, която се дължи на писмеността, която позволява да разглеждаме думата като лингвистичен символ, отделен от потока на речта. Това е верно, тъй като в езика Шипибо, например, има една такава дума, която обаче означава нашето говорене. Но няма дума, която точно да обозначава отделната дума като лингвистичен символ, който може да бъде отделен от тока на речта. Така че когато думата се разбира на практика в своето звучене, тогава е способна да лекува. Това, което се говори класически, че философията, както и понятийния апарат, надлежат на академичния свят, а индианските народи са нелогични и че не притежават философска мисъл. Въпросът за това дали имат или нямат философска мисъл зависи много от това как определяме ние понятието философия. Дали това е едно стерилно понятие или е по-широко. Но когато чуем един такъв разказ, в него има и онтологичен, и епистемологичен смисъл. На първо място, познанието, изказващия го получава вътре в себе си. Няма такова разделяне, каквото има в модерната философия, между мит и реалност. Така че самия разказ съдържа такова философско и космогонно мислене. След това той разказа, че в сънищата си стопанина на растението получава лечението, което е поискал. Значи има възможност за диалог с растението, чрез духовен сън, който се явява като един семиотичен посредник, който създава мост между човешкия език и езикът на растенията. Той е посредникът, преводачът, който позволява да се осъществи връзка между две лингвистично различни същества. Но тъй като и двете говорят, съществува комуникация, тъй като всичко е в диалог, става възможно да разговарят. А сънят е мястото, където се осъществява този диалог чрез посредничеството на Ибо, стопанинът на растението.
Освен това, в сънищата се осъществява лечение, тъй като тези други същества се намират там. Освен това, сънят е един валиден инструмент на познанието в понятията на индианците, не за да опознае подсъзнателното в смисълът, който Фройд е вложил в него, а за да получи познание за свойствата на растенията. Един привилегирован начин за получаване на познание, тъй като растенията лекуват не само поради своите активни съставки, те лекуват също поради връзката си с свръхсетивния свят, на стопаните на медицината. Затова Пабло каза, трябва да имаш вяра. Аз го разбирам като това да искаш със скромност и смирение. Затова и въпросът, защо правиш диета с мен, и отговорът, за да се излекувам. Смятам, че хората, които идват от завладелия планетата модерен свят, не умеят да искат помощ с скромност и смирение. Още по-малко от това да поискат от едно растение, то да ги излекува. Модерното образование, модерната академична мисъл дават предпочитание на една материалистично-механистична парадигма, която предполага, че само човешкото същество притежава съзнание. От гледна точка на индианската перспектива, всичко, което ни заобикаля, има съзнание и притежава семиотика. Въпросът е дали индианските народи са анимисти, че считат за живо това, което всъщност е нежива материя, или съвременната модерна цивилизация, поради своите ограничения във възприятието си, отнема живота на това, което всъщност го притежава, поради това, че е неспособна да чувства и възприема интелекта, живота и способността за диалог на растения. Освен това, те ни казват, че сънищата могат да предвидят бъдещето. Той разказа, че е видял в съня си рецептата, която по-късно му е била дадена в болницата. Какво точно се е случило, дали това е било едно предвиждане или оракулът е предизвикал това академично образованият лекар да напише точно тази рецепта. Ето тук пред нашия уважаван доктор Исак Алба, в сферата на антропологията, един от водещите специалисти по тропически болести. Това, което той иска да каже е, че има болести, които ясно могат да бъдат разпознати и не става дума за психични или духовни заболявания, а за болести с ясно изразена симптоматика, които лесно могат да бъдат диагностицирани от съвременната медицина, но които съвременната академична медицина не може да излекува, тяхната традиционна индианска медицина може да излекува. Защото самата етноботаника доказва свойствата на растенията. Но когато попитат един индиански лечител как е научил да прави нещата, които може, ясно е, че част от знанията са му предадени устно. Вероятно друга част идва по начина, за който спомена професор Роберто Зарики за аналоговото мислене. Някаква част идва и от проби и грешки. Всички тези методи дават част от познанието, но друга част идва чрез сънища, от една анимистична епистемиология. Как става така, че лабораторно ти утвърждаваш практическите резултати на това знание, но отричаш епистемиологията или начин на получаване на знания в индианските традиции. Така че нашите академични среди все още трябва много да преосмислим философски, за да установим диалог, основан на взаимното уважение с индианските народи. Аз вече казах това, което исках да кажа и бих искал да ви дам думата, за да зададете въпросите, които имате на Клевер Гонсалес, свързани с неговите лечителски практики. Въпросът ни е за причините за болестите, погледната от една гледна точка, която е извън сферата на западната наука. Какви са причините, които те откриват? Като лечител, за да разкрия причините за болестта, аз работя сони или както е по-известно айуаск, за да видя състоянието на пациента. Почти винаги откривам уплаха на душата, на духа.
лоша енергия, натрупана в тялото. Тъга и мъка заради смъртта на някой близък човек. И тази тъга се натрупва в неговата душа. Това са най-честите причини, които се виждат. И също лошите вибрации от мислите на други хора, като например от завист, които също влияят на тялото и на духа. Всичко това го виждам, когато взема медицината. Лечението също го правим в съгласие с знанието, което сме получили. Духовните стопани на растенията ми дават и лечебните песни. Песента, с която лекуваме, я отправяме към пациента и всеки път тя е уникална, не се повтаря никога. Защото в зависимост от вида и тежестта на болестта и състоянието на болния, духовните стопани на растенията, които са ми помагали в собствения ми процес на диета и посвещение, идват да помогнат. И чрез теб те се проявяват и изпращат песента, която да излекува пациента. Това е начинът, по който лекуваме. Процесът на моята диета и посвещение съм се свързал с около 10 растения. Ние, както каза и моя брат Пабло, много уважаваме растенията, защото са живи същества. Особено уважавам Аяума и Ренако. Ренако ми даде глас, за да мога да пея. То рафинира гласа по един невероятен начин. Никога не съм си мислил да пея. Но благодарение на природата, моят глас се промени очудващо. Природата прави неща за нас, а ние най-често не си даваме сметка за това. Не си даваме сметка за това, че тя ни обгръща, а ние го пренебрегваме. Затова в Амазонка има такова обезлесяване. Половината вече е унищожена. Това също е голяма грижа за нас. Нашият екип, нашата школа, проекта, който имаме с Чонон, с Ниши Нете, искаме да спасим това, което виждаме, че се губи. Това е нашата голяма грижа. И търсиме начини как да се справим. Това също е голяма грижа за нас. Нашият екип, нашата школа. И търсиме начини как да се справим. В голяма степен това е въпрос на образование. Да бъде въведено. Тъй като живеем в тези практики, можем да дадем ориентация, можем да обучим, така както прави моят брат Пабло с децата. Така че, адаптирайки се към променящия се свят, да съхраним това, което е ценно в нашите обичаи. Това е, което трябва да бъде направено сега. Това се отнася и за знанията в лечителството, и за образованието на децата, свързвайки се с модерните тенденции, с технологиите, всичките промени, които се случват. Трябва да обърнем повече внимание и грижа на тези въпроси. Много благодаря.
Моя въпрос е по отношение на етиката. Поведението на един традиционен лечител, предполагам, че спазва някакви норми. Народа Шипибо прави разлика, както ни каза нашия приятел Пабло. Има хора, които са истински лечители, но че има и такива, които не са, но използват тези, така да се каже, технологии, но за нанасяне на вреда или за лични облаги. Като пример за това ще разкажа един случай. Разговаряйки веднъж с жени от Шипибо, те ни казаха: внимайте много с нашите хора, защото от всеки 10 9 са черни магьосници. Какво бихте казали по този въпрос? Така да се каже, да отворим тази тема. За да бъдеш лечител, има определени, така да се каже, закони. Затова, когато се започва този процес на посвещение, диета, той се води от майстор, учител, който ти дава определени инструкции. Не дей да ядеш това. Може би 10 и повече неща, които ти се забранява да правиш. Ако ти във времето, което е определено, не изпълниш тези условия, всичките 10, без изключение, че си нарушил диетата, нарушил си правилата, и при това положение е много вероятно ти по-нататък да се отклониш от пътя на лечителството, от това, което наистина трябва да правиш. Мога да дам пример със себе си. Аз се занимавам с лечителство. Не говоря много. Моите близки тук могат да го потвърдят, защото когато говоря, може да се окаже, че използвам термини, които не са много подходящи, за да опишат процеса, който извършвам. А също, за да не навредя на някой, на съседите ми или на семейството ми, не трябва да имам негативни мисли. Това е нещо, което майсторът трябва да практикува. Любовта е една дълбока увереност в себе си. Да се чувства в хармония със своето обкръжение. Винаги казвам, че ние сме с различен начин на мислене. Мислим по много различни начини. Но нашите сърца и способността да чувстваме обич и симпатия са еднакви, но мислим по различен начин. И това е единственото нещо, което отличава един човек от друг. Нищо друго. Кръвта ни има един и същи цвят. И това, което напуска тялото, е едно и също. И това са нещата, които трябва да практикува един мерая, един онания. А тези, които не го правят, са хората, които са се отклонили от пътя и правят неща, водени от егоизъм, и нанасят вреда на другите. Само че той не отговори на въпроса.
Малко извъртя нещата. А въпросът конкретно беше дали е вярно, че от 10 човека, които се занимават с тези неща, 9 са черни магьосници. Да, верно е, верно е. Наистина повечето са отишли от другата страна. Аз мисля, че даже се падат 1 на 9,5. Добър вечер и много благодаря, че дойдохте тук. Много благодаря и за вашите отговори и за това, че споделяш твоите знания, че ни храниш с твоята мъдрост. Искам да попитам, какво е душата от гледна точка на традицията на племето Шипибо? И дали има различни видове души? Въпросът за душата за нас, лечителите, душата живее в нас. Тя е нашето невидимо тяло. След смъртта на някой, често се случва да го видим под някаква форма. Например, моя баща в края на живота си живееше в моята къща. Сега често ни се явява. Нашият свят на лечителството, на Онания, лечителите, виждаме душата като това, което е вътре в нас и напуска тялото след смъртта. За да издигнем душата на човек, който е обсебен от света, трябва да я издигнем чрез медицината, за да премине отвъд.